Ще ви помоля за един коментар за едно изречение от днешната среща на министър-председателя на Република България с този на Северна Македония, че не трябва да се обръщаме към миналото и да почнем да гледаме само напред. Да, това е много интересна позиция и между другото не е авторска. Нали? Да. Тия приказки за забравянето на миналото сме ги чували от доста време, но не е за всичките тези, които говорят за това да забравя миналото, да дадат личен пример, като забравят част от своето. Да забравят част от своето минало. Примерно удостоверението за наследници или един нотариален акт, това са все факти в миналото. Да. Ако се откажете от миналото си, де-факто вие губите правото на собственост върху това, което притежавате. Така че ако нали, с такава лека ръка може да се откажем от миналото, и тук става за миналото на един народ на една страна, що дадете личен пример, като се откажете от личното си минало и то е в една негова конкретна част. Та, в този смисъл, нали, добре е да, така, човек да дава къл отстрани и да говори за неща, които са общи, но когато опрат нещата до личен интерес, там нагласите стават съвсем различни. България няма да се оправи до тогава, докато онези, които стоят от една страна на телевизора и от другата страна, не започнат да се лекуват в едни и същи болници, да ядат един и същи хляб и да получават приравнени доходи.